ги научихте? Ами знаят в момента, защото заради мен. Тъжното е, че има много българи в Холивуд, които се срамуват да кажат, че са българи. По една или друга причина, това си е тяхна работа. България е, тъжно е да го кажа, но е нарицателно в Съединените щати, тъй като България не е на картата на света по никакъв начин. Сега, разбира се, вие знаете нашите уникални спортисти, които прославят България в цял свят. Но когато един български спортист спечели някъде, ние много се радваме. Но оттатък от другата страна казват, почват да гугълват откъде е това знаме. Което е обидно. Но не забравяйте, че имаме една много хубава българска поговорка. Една птичка пролет не прави. И ако България не е позната на света, вината не е тяхна, вината е наша. Даже ми зададаха вашата пловдивска телевизия въпрос, еми иначе нашите политици. Е, кой ги избра тия политици? Истината е следната. Ние толкова години се виним, пръсти сочим, той е виновен, он е виновен. Ами така си го караме вече от как аз съм тръгнал 30 години. Ние трябва да спреме с тия обвинения. Ние трябва всички да мислим като един, защото 94-та година, когато националният ни отбор мачкаше на световното, аз бях на всички мачове, накрая ние викахме, не викахме Стоичков, ние викахме България. Аз не искам вие да казвате Димитър Маринов, аз искам вие да казвате България. И когато Питър Ферели и Спилбърг започнахме да правим разговори за евентуално моя живот да бъде превъплатен в някаква форма на сценарий, първото ми условие беше моето име да не съществува. Това не е история за мен. Да, преживял съм, минал съм през неща. Това е история за всеки един от вас, защото животът, всеки един от вас има своя живот, минал е през мъки, щастие, по един или друг начин, и за вас са точно толкова важни, колкото за мен моят живот е важен. И ако те направят нещо, то трябва да е символ и метафора на един изживян живот, а не на Димитър Маринов. И това е истина. Е, това на тия въпроси най-ги обичам, когато не е за мен. Виго Мортенсън е дъчанин, както знаете, който е живял и в Нью-Йорк много години, в Аржентина 10 години, в момента живее в Мадрид, в Испания, той не живее в Съединените щати. Това е един много широко скроен човек, невероятен художник. И още не е обявян официално, но да ви го кажа, той започна първия си дебют като режисьор, в момента снима в Канада. Връзката ми с Виго Мортенсън, колкото и тъжно да звучи за някои от вас, които мразят пушачите, е защото и двамата пушихме. И така стана връзката, между другото. И още първият снимачен ден, като гледате филма, ще видите и тези, които са го гледали, сцената с краденето на малкото камъче, това беше първият снимачен ден. И същата тази нощ, 11:30, телефона ми звъни в хотела. Аз дигам, аз съм по гащи, естествено. 11 часа обикновено съм по гащи и се напивам. И шофьора на Виго Мортенсън. Казва, аз съм шофьора на Виго, чакам ви долу пред хотела, Виго иска да се срещне с вас, да се поговорите. Аз много бързо се обляках. Слезах долу, няма го Виго в колата. И викам, къде е? Той вика, качи се. Някакъв гаден квартал на Нью Орлинс. Някаква кръчма бар, такъв, дето са пуши. А не, по-страшно от френски квартал. И Виго седнал с една бутилка червено вино, с две чаши, даже и ми налял. И така, 2 месеца. И когато го попитах, добре, защо? И той каза, защото мога с тебе да си говорим. Махършала Али,
С него не можахме да имаме това удоволствие, въпреки че сме много близки на терен, малко след терен, но понеже той е мюсюлманин, той не излиза да пие, той не пие и така нататък, но нашата връзка с Махършала беше съвсем друга. Махършала работи по друг начин. Както знаете във филма, тази роля, която той изигра, аз му казвах, че се вникаря. Той е като много финно, бавно, невероятна концентрация, докато прибива всичко е... И какво правим сега? Да, той е лафаджия, готин, майтапи се и след като пиеме до 4 сутринта, както във Виденския театър, и отиваме в 8 часа на терен, първото, което казва Питър Ферели е... Явно ние така изглеждаме, не? Може ли да почнем снимки? При който вика, що? И ние, и той ми малко сте така различни изглеждате. Ами, нали имаш гримьорки, бе, се оправи. Те, че гримьорките спасяват по положението. Благодаря на вас. Айде, казвайте, че ще ни викат след малко. Заповядайте. Цялото ми уважение към Green Book и Оскар, който спечели вашето участие в него. Искам да попитам за новия български филм, за когото сте тук да представите всъщност снимка с Юхи. Това е български филм, в който участвате. Да, той премиерата е утре в Люмиер и тръгва по кината от 5 април. Това е... Това е дебют на Лъчезар Аврамов и ролята я спечелих по много смешен начин. По Фейсбук. Йоана ми се обади, каза, че има огромен интерес към мен, тъй като аз имам едно минало с Богдана Карадочева, тя е майката на Лъчезар Аврамов. И това е неговият дебют и той просто искаше да ме покани за тази роля, изпрати ми сценария, аз го прочетох и буквално подивях. Страхотен сценарий. Което е интересно за книгата, ако сте чели книгата на Изток от Запада, това е Мирослав Пен. Това е книга, която спечели Пулъцер. Първо се издаде на английски, след това се преведе на български. Аз бях я прочел вече. И когато почнах да чета сценария, той е по един от петте разказа. Снимка с Юки. Няма нищо общо с разказа. И в един момент разбирам, четейки, че всъщност това, което вие ще гледате, е продължение на разказа. Какво се случва след това? И кое е уникалното на този филм? Това е, разбира се, мое лично мнение. То, въпреки, че е абсолютно българска история, на един млад български емигрант в Канада, който се жени за емигрантка японка в Канада и идват в България, за да може тя да зачене, имат проблеми с деца, раждане и така нататък, и циганската история, правителството, обичаите, нравите, морала на България. Независимо от това, тази история е световна. Формата е българска. Но така е написано от Димитър Стоянович, че всъщност може да се преведе на всеки друг език. Защото в крайна сметка ние всички сме хора. Живееме по различен начин, но сме едни и същи дълбоко вътре в себе си. И интересното на филма е, че говори за онази връзка между онова Всевишото, което някои от вас могат да го нарекат Господ, Бог, Аллах, каквото искат. Но там горе това, което става, и ние долу. И тази връзката за това предначертание или това съдбоносно или съдбовно, както казваше баща ми, ако знаех, че ми е писано, ще да се отпиша. Затова филма е толкова уникален и това е новото българско кино, което се събужда по един много особен начин. И моята генерация от 60-те, 70-те, 80-те години, малко или много ние сме съобразени с неща. Младите хора на днешно време не са съобразени. И това е оптимистичното в цялата работа. И това е филма. Ролята, която аз играя, няма да ви давам прекалено много, за да ви е по-интересно, но е един закостенял полицай, следовател от онова време. Говорите, знаете за кое време говорите?
обременен, консервативен, за него няма никакво значение кой си, къв си, той си върви по неговия посока, но в един момент нещата се променят. И това е, което ме грабна в тази роля. Това промяната на тези неща, което е и Зелената книга. Но горещо ви препоръчвам този филм, защото е филм, който не сте гледали много отдавна на българските кина. Ще бъде гордост, наистина.